Той какво ти кажа? Да направиш ли? Какво ти каза ти, като му каза, че ще направиш нещо? Каза, ми направи! А ти какво му каза, че ще направиш? Викам, ще направя най-големата глупост, ще пи на каквото трябва. Какво трябва? Хорна вари и това е. И той какво ти каза? И викаме хубаво. Той ти вика хубаво. Ми да. Така ти вика хубаво. Не, така ми каза, хубаво. Нали ревах там. Интересува точно ти, като му каза, че ще пиеш хорна вар. Че изпиеш една чаша хорна вар. Той какво ти каза? И ми вика хубаво, че изпиеш 2. Така ти вика. Аз не 2, а цяло шеко. Цяло ще пълно, от кола пълно с хорна вар изпи? От колко голяма кола? Каква кола? До литрова? Да, отива 2 литра. Ага. От тия пластмасовите шишети. От пластмасовите бе, човек. И какво, като изпи колата, като изпи хорната вар, какво се случи с теб? Стана ми лошо, почина ми кръв. И какво се случи? Бех в кома и после в болницата. Да? Взиха ми системи, обадиха се веднага направиха там документ, обадиха се на то идиот и изрода, на началника. Ами, господин началник, това Николай ми казва, Александър, къде сте го изпратили за Петро да бъде в Петро, той направил и изпил Конова. Веднага за Пирогов, веднага! Веднага за Пирогов, след като разбрал, че си изпил. Да. Те питам, точно за хорната вар, какво точно те разпитаха за хорната вар? Вика, как беше хорната вар? В прах ли беше? Викам, и в прах беше. Вземах една шепа и се изчузих в колата. И малко вода, разхватих го и го изпих. Е това. Питаха ли те за това, че си казал на началника, че пиеш хорна вар? И той какво ти е казал? Това разпитваха? Какво точно им каза ти? Аз им казах, че ще пием хорна вар. Това си казал на началника? Това им го каза? На следователи. Какво им каза точно, какво си казал на началника? Казах му, господин началник, не ме слагай в Петро за стоните, защото аз си Борис, имаме пикриз. Ами тогава го немате Еврам. Тая Йотова без. И тя присъства се там. Викам, не ме... Доктор Йотова. Йотова без, тази Йотова, вите ми е страх от прав пак нещо. Тя беше. Викам, господа Йотов, господин началник за моето положение, погасете му мои пекризите. Беше и то един дърт психолог. И той обясни му там. Не, в Петро, викам, господин началник. Ще отида в Осмо, ще направя маршрутия, че пина хора, ама да знаете, че за вас е това. През кура ми. Ясно. И той какво ти каза, началник? Не ме вика пи. Така ти вика пи, вместо да ти каже, не дай момче, да са хубави тия работи, Вика не. да